Здравейте! Наскоро в живот.com си купих доста дрехи. Ето за да видите, че не лъжа. Ще го рестартирам. Останаха ми много малко пари. Помните колко имах? Не си купих много дрехи, аз си купих много фонове. Но и дрехи си купих, що не пък да кажем така. Напоследък доста харесвам купуването. Заповядайте в Съни, тук е Веселба, дружно семействаме се. Ето даже ще ви покажа стиха. Ето в Съните, елата на Веселба. Дай, че държи с мъжеството бъдат поли напомни. Само с стойните ракет против, отдавна членове на Съни. И виж. As Sunny, you come out there, it's fun, but I also get you patriot picture I know you. But river on you is I and over ya I do the bush with time and power welcome on of us. И така. Сега чао от мен, ще кача в YouTube.